Добре дошли в каналът на Enigma, където качеството е стандарт, а не опция. Аз съм Криси и заедно с Ани ще ви представяме в този канал всичко, което един лаш и брал артист трябва да знае, за да израсне в нашата сфера. А нашият първи клип ще бъде именно за евтините материали и евтините резултати. Ще ви кажа нещо, което може би няма да ви хареса. А именно, че ако работиш с евтини материали, няма как да очакваш премиум резултати. И не, това не е видео, в което ще ти продаваме нещо, а ще говорим за стандарта, който ти сам избираш за себе си и твоите услуги. Често чуваме от наши клиенти, че не могат да направят разликата между висок клас мигли и нисък клас мигли. А също така, че и техните клиенти не виждат разлика. Също така и аз съм начинаеща, нямам нужда от скъпи продукти. Аз също така видяхме коментар, че всички лепила в България били еднакви. Но истината е, че вашият клиент може да не знае защо резултатът не е перфектен, но със сигурност усеща разликата между едни меки мигли и едни по-твърди мигли. Материалите играят огромна роля за това вие да имате добра ретенция, комфорт на клиента, а също така и правилна линия. И нека вземем за пример едно евтино лепило, което всеки ден би работило по различен начин. Бихме имали по-лоша ретенция и в последствие клиентите ни няма да идват при нас. Вторият пример, който ще дадем, са за евтините мигли, които могат да изгубят много бързо извивката си. Също така може да има неравномерност в самата лента и да има по-къси и по-дълги миглички в една лентичка, което автоматично означава, че вашето снопче няма да бъде равномерно. Също така може да е по-трудно направата на самото сноп. И третото, за което ще си поговорим, са евтините пинсети от Shein, от Temu, от AliExpress. Тези пинсети може да не се затварят равномерно и да не взимат изобщо снопче, а също така и да натоварват ръката ви. Когато работиш с професионални продукти, а не такива от AliExpress, Temu и Shein, имаш контрол, имаш предвидимост, имаш и увереност в резултатите ти. Но нека бъдем и честни. Най-скъпото не винаги е означавало най-качественото. Има много продукти и брандове на пазара, които са надценени. Затова въпросът не е най-евтиното или най-скъпото, а кое е най-качественото и на кое може да имаш най-много доверие. В Enigma винаги сме вярвали, че един миглостилист, както и брал артист, винаги трябва да има продукти, които работят за него, а не срещу него. Това в Enigma тестваме и подбираме продуктите си в реална среда. Много преди да стигнат до вас. Избираме по каталога, по цената или по това, което е тренди. Избираме ги по реалните резултати. И един много важен въпрос, който трябва да си зададете е: работите ли с продукти, които ви помагат да израствате, или избирате по-евтиния вариант, който в крайна сметка ви държи на едно и също ниво. Ако това видео ви беше полезно, абонирайте се за нашия канал и очаквайте още такива видеа. И помнете, цената на материалите и тяхното качество често определя и вашия стандарт и цена.